Сега ще правим много хубава лимонова торта. Така, слагаме си маслото в миксера. Към маслото си добавяме захар, олиото, добавяме яйца. Сега в една купичка смесваме сухите съставки. Сол, сода, бак пулвер, кефир, прясно изцеден лимонов сок и лимонови корички. Няма ли яйца? Има и ще умриш. Взимаме боровинките. Е така ги валваме. И ги слагаме в сместа. Сега разбъркваме лекичко. Така. Сипваме. Това тук е първия блат, който ще изпечем. Вече сме си изпекли блатовете и идва ред да си направим крема за тортата. Слагаме си мекото масло, Филаделфия, пудра захар, щипка сол, първия блат. Слагаме и втория блат. Сега е време да я сложим в хладилника.